Здравейте и добре дошли в моят канал. Аз съм Симона и днешното видео ще бъде влог. Преди да продължим с видеото, разбира се, не забравяйте да се абонирате за моят YouTube канал, да натиснете бутона Subscribe, както и камбанката, за да получавате всеки път известия, когато кача ново видео, да харесате видеото, да оставите коментар отдолу и да ме последвате в моят Instagram и моят TikTok. И се надявам видеото да ви бъде интересно и да продължавате да гледате. Добро утро! В момента часът е 7. Ние, както може да видите, пътуваме. Пак. Отиваме към Варна. Пак. За събота и за неделя. Днес е събота, всъщност. Да споделя, датата е 19. Може, не знам коя дата. Коя дата сме днеска? 19 юли. Тук едно гадно слънце ми пече в очите. Много ми се спи. Искам да ви кажа, че преди горе-долу 2 часа и половина изобщо не знаех какво се случва. Легнахме към 1. Бях си навила аларма за 3:30. Съответно не станах в 3:30. Но човека 3:30. Ставам, ще се събуда. Станах в 4:30. Ама докато се изкъпя, докато се багажа пренесем, докато тръгнем, след това спирахме да зареждаме, спирахме до Макдоналдс да я хапнем и сега сме на магистралата, нямам идея къде се намираме. На Пловдив. И така пътуваме към... Няма 4 часа и сме във Варна, бе? Да, още около 4 часа. На мен ми се спи. Надявам се на Георги да не му се спи. Аз се спа малко. И така. А то грам ти личи, че се спи? Не знам, аз като станах в 4:30 дори не знаех коя година е? Да, смисъл. Ако бях започнала тогава влога, изобщо не знаех какво да ви кажа. Добър ден, добър вечер, добро утро, нито едното не е според мене. Не знам, наистина не знам хората как нарочно става толкова рано, не мога да го проумея и осъзная защо някой иска да става толкова рано. Ние станахме сега, защото се налага да стигнем по-навреме във Варна, за да може съответно да направим плаж, евентуално днес и утре. Кучето е на фризьор пак. Искам да видя за очила и вечерта имаме резервация, но останете до края на видеото и ще видите какво ще правим по-конкретно тези 2 дена. Аз ще карам, за друго не знам. Където ме заведат. Да. И така, наели сме си един хотел, който ще ви го покажа. Само за една нощувка, като за Бела ще доплащаме на място 20 лева. Намира се някъде май на морската гара, нали така? Там някъде, в ручките. Ние търсихме близко до сестра ми, преди където живеехме, но имаше един апартамент, той се оказа, че е зает, така че друг вариант нямахме, понеже преди няколко дена реално запазвахме. И това е за сега, вече като има друго ще се включваме. Така, пристигнахме във Варна. Ето го гошо там отзад. И преоблякохме се с бански вече. В момента сме в Кака, все още не сме отишли в хотела.
Дойдохме да оставим Бела при Арчи, да си правят компания и отиваме на плаж. И след това вече ще се включвам, за да ви казвам. След плажа по принцип трябва да вземем Бела, да я заведем на фризьор. По време на фризьора мисля да се търся очила. За тях ще обясна по друго време, не сега, че бързаме. И вече след това сигурно ще отидем към хотела и евентуално ще ви го покажа. Освен ако не е някакъв много гаден, но ще видим. И това за сега, отиваме към плажа. Плажа е Немо, до Немото, на траката, Ексиновград. Някъде там се намира, сега ще ходим да го видим, понеже не сме ходили до сега на този плаж. Нищо не искаш да кажеш за влога ми? Хапнах вече и съм по-спокоен. Ще ми завидят хората. Хапнахме, ядохме, както видяхте, пица и картофки. Бяха добри нещата. Те са от ресторанта Немо всъщност. Шезлонгите, двата с чадъра и шалтетата и масата ни излязоха 40 лева. Всичко е по 5 лева, само чадъра мисля, че е 10 лева. Маста ли са почтали? Май да. Не без. 5 лева май. И така. Това е. Ние сме на плаж. Малко мисля да влезем да си безпробвам късмета да си изкъпя, тъй като ако водата е много студена, може би ще се въртне и ще изляза. Но ще видим. За сега сме така на сянка. Пазете се от слънцето. Мъжете се. 50 фактор. Не, че аз съм се намазала всъщност. Не съм се намазала, но вие са мъжете. Да ни изгорите. И така. Водата е малко мътна. Има даже много водорасли. Има водорасли. Отпреди има много водорасли зелени. Като на Слънчев бряг, ако сте гледали клипчетата. И тук е малко така. Но вече като ги преминем, изглежда чисто. И така. Ето го плажа. Не е много хубав, ама... То преди нещо, аз тук не спомням, имаше само свободна зона. Горе-долу става, защото не искахме на един друг плаж да отидем, Боко, на слънчев ден. Но там нямало места, каза Кака. Търсили и по други плажове, но не са намерили места. Така че единствено и само тук са успяли да намерят място, нали, за нас петимата. Така че днес сме тук. Утре къде ще ходим на плаж, не знам. Утре... Китен. Да.
пъти да ви покажа водораството. Ето. Надявам се да се чуем, защото нямам микрофон в момента. Оставихме белката на фризьор. Сега отивам към центъра да си търся очила. Очилата, които си търся, са рамки за диоптрични очила, като искам да са фотосоларни за шофиране. Надявам се да ми се получи, защото нямам много време като цяло. Ще проверя в оптикласа, евентуално Леонардо, не знам къде първо ще вляза и къде ще ми се получи, но няма значение. Такива очила си търся. Мисля да си поръчам онлайн от Airim, не знам как правилно да се каже, но мисля, че по-скоро бих искала да пробвам различни модели и сега отивам реално към оптиките да разгледам каквото мога. Ако трябва и имам възможност, бих си направила и преглед, тъй като аз имам диоптър за далеко 0,75 на двете очи, но не знам дали не се е променил от последния път, в който си правих прегледа. То не беше много отдавна, но все пак може да има някаква промяна и сега ще видим общо взето. Белка, покажи се. Къде се къде пострига на кученци си? Ти си много хубава белка, бе. Виж как си офъкана. Много хубава. Белци. Вижте на Георги новите слънчеви очила. И той е на муфта от моето купуване. Купих си очила на рамка на Versace, които ще бъдат с диоптер 0,75. Направиха ми преглед безплатен от Леонардо Оптика. Подчертавам. Шата от Леонардо. Да. И ще ми сложа такива стъкла, които са за слънчеви очила, кафеникаво към бежаво, преливащи се. Жената ми каза, тук интересен факт, жената ми каза, че за шофиране тези, които са фотосоларните, не били хубави, защото вътре, когато човек е в колата, от самото стъкло не потъмнявали изцяло, нали, хубаво. Имало малък процент потъмняване, но не е както би трябвало да стане, примерно ако ходите навънка на улицата, понеже UV лъчите ни преминавали през стъклото на колата. Така че варианта беше това. Рамки с стъкло на слънчеви очила и съответно добавен диоптер, нали, колкото си е по принцип. И се възползвахме от промоцията, която е 2 за 1. Всичко ни излезе 700 и няколко лева, 65 лева, нали, двата чифта очила с стъклата, с диоптера, с всичко. Така сме доволни от покупката. Очилата ги няма, трябва да ги направят и съответно да ни ги доставят в София. Понеже София не обърнаха внимание в оптиката, даже не питаха за какво сме влезнали. И ги изтърваха. Не са много пари, но пък може да си ги спечелят. Но това ето и белката е постригана. Ето. Този рошовия тест го няма. Отиваме вече към хотела, между другото. Не дали има хотел сега.
Така, както може да видите, вече съм оправена, гримирана, косата, тоалета и излизаме, отиваме към Вила Чинка да хапнем. Запазили сме си места на ресторанта. Ние, разбира се, закъсняваме. Часа, даже не знам колко е. Резервацията беше от 8:30, но другите тръгнаха по-рано. Така че ние сега отиваме да оставим кучето в кака при Арчи отново и отиваме към Вила Чинка. Аз вече съм много изморена. Както знаете, сме станали в 4:30. Не съм спала. Цял ден бяхме на плаж. После за очила. Сега да се оправя, да се гримирам, да се изкъпя и просто едва стоя. Така че нямам търпение да си легна след някой друг час. И така, отиваме на там. Makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Oh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Telling me you feel fine. Never leave, never leave, never leave, never leave, never leave in your side. Wanna keep you in my life, don't need to move. Whenever you're here, I feel like I can't lose. Baby, I wanna ride with you, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. Така, вече сме на следващия ден, т.е. днес вече е неделя. Отиваме отново на плаж, нали, с Бански съм. Освободихме хотела, то беше до 12, но ние го освободихме по-рано, към 10:30 някъде, за да може да оставим отново Бела при Арчи и съответно да тръгнем. Георги спря до магазина. Аз ще спра да взема закуски, за да ядем нещо, понеже не сме яли, сме гладни. И вече отиваме на един плаж, който не знам къде отиваме. Като цяло не знам къде се намира плажа.
Но доколкото разбрахме, успяхме само чадъра да се запазим. Шезлонги нямало свободни. Така се надяваме да се освободи някой шезлонг, за да може да вземем, тъй като на пясъка на мен не ми се стои. Първо, че цялата ще стана в пясък, който не ми харесва. И второ, е по-твърдо. Знам, че това са капризи и не трябва да се опакваме за такива работи, но предпочитам съответно шезлонг, който да се заплатя и който да ползвам, но ще видим дали ще имаме късмет. И така, прошлата неделя по тези плажове е нещо страшно. На повечето места не правят резервации, съответно трябва да отидеш супер рано. Ние супер рано не можем да отидем, тъй като сме супер много хора и просто се забавяме повече отколкото трябва. Но да, това е за сега. На мен ми се спи все още. Не мога да се наспя, въпреки че легнах към 1,5-2, но това е положението. Топличко е. Така, седнахме. Настанихме се на един плаж, как се казва? Кала Вела. Кала Вела. Като... До хотела Заля. До хотела Заля. 3 шезлонга с 2 барбарона и 2 чадъра ни изляха 47 лева. Всичко е по 7 лева, комплекта е 20 лева. Някакво отстъпване. И да. Има заведение, ресторант с храна. Може, в принцип, не е много хубав. Много не. Доста оскъдно на шезлонги и барбарони. Много чадърите нямат всъщност. И така, водата не съм я пробвала още. Това е. Дали е чиста, дали е топла. Ама, това е сега. Просто не се. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Надявам се да ви е било интересно. Ще се видим съвсем скоро. Чао!